предстоящия зимен сезон тази положителна тенденция да продължи. Доказателство за това са данните за заявените сезонни полети на летище София. 178 на брой, с 80 повече спрямо миналия зимен туристически сезон. Това е ясен знак, че България става не само по-разпознаваема, но и по-предпочитана туристическа дестинация за зимния туризъм. През тази зима на летище София са заявени 6 пъти повече сезонни полети от Киев и е включена нова дестинация Копенхаген. Броят на сезонните полети, заявени от Лондон за летище София 69, е много по-голям спрямо миналата година, когато те са били едва 24. Данните от летище Пловдив също потвърждават очакванията за добър зимен туристически сезон. На летище Пловдив се очакват по-голям брой полети и пътници от важни пазари за нашия зимен туризъм, като Израел 14 нови полета, Холандия 13 нови полета, Великобритания 5 нови полета. На база на данните от ранните записвания, които имаме от туроператорите и винните курорти, има очакван ръст от между 5 и 7% за предстоящия зимен сезон. По отношение на подзаконовата нормативна база, касаща зимния туризъм, ви информирам, че на основание член 159 от Закона за туризма, Министерския съвет прие наредба за обезопасяването на информационната обезпеченост на ски пистите в Република България за определяне правилата за безопасност върху територията на ски пистите, ски зоните и работата на ски патрулите. С наредбата се уреждат изискванията за обезопасяване на информационната обезпеченост на ски пистите, правилата за безопасност върху територията на ски пистите и ски зоните и организация за работа на ски патрулите. Създадена е вече моя заповед комисия за определяне на вида на ски пистите и тяхната безопасност и комисията ще извършва проверки за определяне на вида на ски пистите след постъпило искане до министъра на туризма от собственика или от лицето, на което са предоставени права за ползване върху прилежащите към ски пистите съоръжения. Определяне степента на сложност на ски пистите и тяхната безопасност. С цел превенция от инциденти и максимално гарантиране на сигурността на туристите, за първи път в България се създават единни изисквания за квалификацията и реда за упражняване на дейността на планинския рибар. Това се урежда в отделен подзаконов нормативен акт, който е финализиран и предстои да бъде обнародван в съответния ред. Благодаря за вниманието. Благодаря, госпожа Ангелкова. Госпожо Янкова, за два допълнителни въпроса имате възможност. Уважаеми господин председател, уважаема госпожо министър, добре е, че сте направили оперативни съвещания във връзка с подготовката и по-скоро на играчите, които са на територията на зимните курорти, тези, които са операторите на ски съоръженията, тези, които предлагат услугите, свързани с ресторантите и хотелиерските услуги. Вие обаче сте министър в правителството на Борисов 2, който носи отговорност за още много неща. И ние на разговор в икономическата комисия с вас се обърнахме към вас с следните няколко въпроса. Аз се обръщам и тук да огласите от трибуната на парламента, за да успокоите хората, които се занимават с зимен туризъм, тъй като това е дейност в планините, и за Боровец, и за Банско, и за Родопите. Ще има ли достатъчно средства за зимно поддържане и ще има ли така възможност отново в медиите да чуем зимата пак ни свали неподготвени, 2-3 часа задръстване и труден достъп до зимните курорти?